Ден се завръща след рекламите на старта на новия политически сезон. Преди малко от трибуната на Народното събрание говори Тошко Йорданов, шефът на парламентарната група на Има такъв народ. Нека го чуем. Уважаеми господин председател, уважаеми гости, уважаеми български граждани. Днес е един позорен ден от най-новата българска история. Защото Народното събрание започва работа не в сградата на Народното събрание, а в централата на Българската комунистическа партия. Никой в тази страна не нарича тази сграда Народно събрание. Всички я наричат партийния дом. Защото тя е точно това. Партийния дом на БКП. Но аз ви разбирам. Вие се върнахте от дома си. Тук вие бившите комунисти от ГЕРБ, начало с Бойко Борисов, както и вие ППДБ, деца на бившите комунистически велможи на БКП, както и вие БСП, идеологическите наследници на комунистите, тук всички вие сте у дома си. Всички заедно спокойно може да върнете петолъчката на покрива на тази сграда, защото тя отново е пълна с комунисти. Това няма да я направи обаче Народно събрание. И когато народа измете вашето управление, ние отново ще върнем парламента там, където му е мястото. В историческата сграда на Народното събрание. Днес е позорен ден, защото едно вредно Народно събрание ще почне отново да работи. Какво направихте досега? Приехте един нефелен закон за домашното насилие, който спешно преработихте и направихте още по-нефелен. Поне формулирахте интимната си връзка с законово определение и когато Бойко Борисов или Делян Пеевски обършат един шамар на общата си нежна половинка Кирил Петков, той ще може да ги съди за домашно насилие. Приехте едни вредни поправки в наказателния кодекс и сега ще трябва пак спешно да ги поправите. Приехте един ужасен бюджет. Въпреки мнението на собствените ви финансови експерти, вие одобрихте бюджета и така дадохте всички пари на българите в ръцете на един недомислен финансов министър. Финансов министър, който докара страната до ръба на финансова криза. Сега искате да правите конституционни промени. Конституционни промени, породени от политическия ви страх, а не от реална нужда. Вредни конституционни промени. Благодарение на политическата ви глупотевина, ако смените и националният празник, следващия 3 март ще бъде забележителен за вас. Убеден съм, че българският народ ще ви образува неизлечими спомени. Ако направите всички брутални поразии, които сте замислили, ви желая искрено приятна разходка по българските улици, когато след няколко месеца литър бензин стане над 3,50, а тока, след като премахнете защитата за домакинствата, стане 3 пъти по-скъп. Тошко Йорданов, лидер на парламентарната група на Има такъв народ, говореше от трибуната на Народното събрание. Малко по-късно тук с коментаторите ние ще продължим да коментираме изказването на политиците. Обобщението на всичките декларации може да видите и в новините малко по-късно. Сега сменяме темата. При мен вече в студиото е професор Атанас Щерев. Здравейте. Здравейте. С вас ще си говорим за проблемите в здравеопазването, които през тази седмица основно лъснаха наяве с няколко проблема. Преди това обаче искам да ви опитам. Видях вашата реакция на изказването на Тошко Йорданов. Вие се възмутихте от агресията, която се лее от трибуната на Народното събрание. Нормално ли е да виждаме такива декларации? Не е нормално. Затова, защото в Народното събрание трябва да се правят закони. А всъщност в Народното събрание, виждам по изказванията, се гради някакъв имидж на защитници на народа. А народа иска законодателство и то не, законодателство, което няма да се променя всеки няколко месеца, а законодателство, което предварително е обсъдено, обществените, неправителствените организации, гражданите са дали своето мнение, което ще защитава наистина интересите на обществото. Това нещо го няма. Ние виждаме едни хора, които говорят един срещу друг в Народното събрание. Законодателството е с много ниско качество. Именно за това, защото не е обмислено, не е проверено в
средата на професионалисти, на юристи, дали няма противоречия с други законодателни актове и по този начин не се постига целта. Не случайно ви питам за политически коментар, защото нашата тема, която трябва да коментираме с вас в момента, здравеопазването е пряко свързана с действията на политиците, въобще с контрола, който политиците разписват и раздават на различните регулатори. През тази седмица имахме един огромен скандал, бих казал, в сферата на здравеопазването. Медицински център се оказа, че фалшифицира документи, които показват проблеми при възрастни хора. Възрастни хора, които въобще не са били на преглед, някои от тях дори са били починали. Къде е вината? Много е лесно да търсим просто в хората, които са преки нарушители на закона. Само, че би трябвало да има някой регулатор, би трябвало някой, който да следи за всички тези работи. 5 милиона лева са източени от здравната каса. Да. Аз съм се стремял да видя по света как е организирано здравеопазването и лечебната дейност. И посещавайки 5 континента различни лечебни заведения и институции, съм видял, че във всяка държава, включително у нас, има прекрасни лекари и има лекари, които нарушават стандартите. Съответно, би трябвало да има към такива, които нарушават стандартите, трябва да има съответни санкции. Но това не трябва да замъглява картината, че лекарите в едно общество, в една държава, мнозинството са тези, които са добрите лекари. И искам да кажа, че само говорим за реформи в здравеопазването, а всъщност не се правят тези реформи, защото не може министъра на здравеопазването да ги прави реформите. Трябва да има подкрепа на обществото и на цялото правителство, на Народното събрание, за да се направят реформи в такава мудна система, каквото е здравеопазването. Например, едно от тях е кой контролира качеството на здравеопазването, на лечебната дейност. В момента се... Това не трябва ли да прави шифър на болницата? Това трябва да го прави лекарска камара. Така е в Европа, в повечето страни от Европа, така е в Съединените щати. Специалистите са тези, които се самоконтролират, които се конкурират помежду си и които искат да има само добрата медицинска практика. Това е изключително важно. Затова, защото не може в чиновника да контролира специалиста. Затова, защото сега специалностите са толкова раздробени, толкова много неща трябва да се знаят. И оттам идват и много неблагополучия. Второто нещо, това е тежестта на лечебния процес в различни лечебни заведения. Сега от касата или заплащане болници или лекари получават за определено заболяване, независимо от тежестта на процеса. А би трябвало има система, каквато е диагностично свързаните групи, които дават тежест на заболяването и оттам се получават и по-справедливо съответно финансирането. И накрая да. Профилактиката. Само говорим за профилактика. Вижте, погледнете в закона за държавния бюджет и Националната каса, да видите какво пише за профилактиката. Сега ще се правят семинари, ще се правят обучения. То е ясно кои са социално значимите... Профилактиката в доболничната помощ ли влиза като перо? Ясно е кои са социално значимите заболявания и как се прави профилактика по определените заболявания. Тук трябва да има грантова система, която чрез този грант, който се публикува, се казва какви средства има за профилактика, например, на сърдечно-съдови заболявания и лечебните заведения участват за усвояване на тези грантове и съответно след това се вижда какъв е ефекта от тази профилактична дейност. Професор Щерев, от години чуваме, че най-големият проблем на системата на здравеопазване не е дофинансирането. Сега има нов скандал с заплатите на лекарите. В новия колективен трудов договор би трябвало да се запише почти дори над двойно увеличение на заплатите на различните нива на работещите служителите в болници. Общинските, държавните и частните болници казват, че това няма да се случи без увеличение на цените на клиничните пътеки. Питам ви следното.
Наистина ли проблемът е само недофинансирането на системата? Всяка година бюджетът на здравната каса расте с по 1 милиард лева. Продължават българските граждани да не усещат подобряване в системата на здравеопазването. И тук въобще не говорим за качеството на лекарите, на лекарския персонал. Говорим за начина, по който услугата здравеопазване се предоставя на българските граждани. Аз пак ще ви кажа, че в България има прекрасни лекари и прекрасни болници. И това, че има хора, които не изпълняват добрата медицинска практика, целта е да се накарат да я спазват тази добра медицинска практика. Що се отнася до парите за здравеопазване, те растат във всяка страна. Без изключение. Само, парите ще растат и за бъдеще. Само, че най-вероятно се подобрява и качеството на услугата. Ами, в България непрекъснато се внедряват нови методи за изследване и за лечение. Непрекъснато се внедряват. Тези методи струват апаратура и пари. Не говорим за това, професора. Има една ситуация в българската здравеопазване, на която, знаете, всички казват, ние сме страната в Европейски съюз, която подоплащаме най-много пари от джоба си, за да получим адекватното лечение, което всъщност болниците могат да ни дадат. Опитвам се да разбера дали изтичането на пари от здравната каса под една или друга форма, дали през корупционна практика, дали заради недобро управление на тези средства, не е големия проблем. И това да създава проблем на болниците, на пари заплатите на лекарите. Знаем, че огромната част от общински държавни болници са с огромни дългове. Вижте, на времето в Великото народно събрание сътвори едно несъответствие, като писа, че всеки български граждан има право на безплатна медицинска помощ. Това е нонсенс. Няма безплатна медицинска помощ. В Конституцията би трябвало да пише, всеки български граждан има право на предплатена солидарно медицинска помощ. Това означава богатия и здравия и младия плащат повече, за да може да се лекува и стария, болния и този, който е беден. Това е истинското определение. Оттам нататък всичките беди за тези 50%, които се плащат кешово, идва от системата на здравеопазване, която никой не иска да промени. Защо? Затова, защото в Закона за здравното осигуряване пише, че касата плаща всичко. А това е абсурд. Тя не плаща всичко. Тя плаща всъщност цената на лечението без парите за заплати, за осигуровки и така нататък на лекарите. Това нещо се доплаща кеш. Какъв е проблема Националната здравна осигурителна каса или разделените каси да плащат определен пакет от медицински услуги, които задоволява основните потребности на цялото население и оттам нататък доплащането да бъде осигурено чрез доплащане, чрез допълнително здравно осигуряване. Проблема е, аз знам къде. Има около 1,5 милиона български граждани, които не само, че не са осигурени, на всичко отгоре не могат и да си плащат допълнително. И за тези пари трябва също да има държавен фонд, който да плаща за тях. Защото в днешна европейска България не е възможно да остане български гражданин без да има право, без да има възможност за медицинска помощ. Но това трябва да се уреди. Господин, професор Щерев, какво е вашето мнение по една от темите на десетилетието, бих казал, аз съм икономически журналист, ние казваме, че конкуренцията е това, което повишава качеството и сваля цената. Трябва ли да отпадне монопола на здравната каса? Тоест, да имаме няколко здравни каси, няколко частни и хората да могат да избират по-доброто услуга, по-ниската цена или по-високата цена. Тоест, да можем сами да избираме къде да отидем. Разбирам ли, това е въпрос на дискусия. Лично моето мнение е, че трябва да има повече каси, а не една. Те да се конкурират помежду си и касата трябва да се занимава с пациентите. Затова, защото много се говори за това, че касата била измуквана, касата била експлоатирана. Чакайте сега, пациентите са тези, които ползват услугите, да го нарека, на касата. Ама не виждаме, че лекарите много пъти не използват. Има фиктивни документи за лечението на тези хора, т.е. че те са използвали услуга. Ама осъдете ги тези хора. Има контролни органи, да, нека да ги осъдят. Никой лекар, нито лекарския съюз, нито лекар, който изпълнява добрата медицинска практика, ще защити такива колеги. Те са срам за колегията. Но да се абсолютизира това за лекарското съсловие,
Това е крайно неправилно. Защото, пак ви казвам, България има прекрасни болници и прекрасни лекари. И ние сме в Европейския съюз. Ние сме една отворена система. Лекар, който получава повече средства, за това, защото лекува според закона и според добрата медицинска практика, на който се налагат някакви санкции, той веднага ще се направи, особено в по-млада възраст, сметка и ще отиде в някоя друга европейска страна. Веднага ще го вземат. Щом е добър лекар, щом е усвоил определени методики. Виждаме, новозавършващите студенти по медицина в България, една огромна част от тях веднага заминава и дори за специализации. Ами отговорете на въпроса, защо заминават? Ние имаме тук условия, имаме нужда от лекари, имаме нужда защото, от медицински сестри. Защото, доколкото знам, допреди 2-3 години поне, едва ли не студентите трябваше да си плащат за специализация? Студентите могат да плащат за специализация, така както всеки, който усвоява дадена наука, даден занаят, той плаща, за да го направи това нещо. Те и работят през това време. Например, всички работят. Обаче, нашите лекари, например, оператори, за да могат да усвоят определена техника, плащат по 3000 евро туишън, само за да присъстват на един курс. Отделно са самолетни билети, отделно са хотели, отделно е за консумативи през деня, когато тази седмица са на курс. И то няколко пъти за една година. Защото иначе не можеш да станеш добър лекар. Затова, защото има обучения, които не могат да станат тук в страната. Има водещи болници в света и в Европа, където трябва да отидеш да научиш нещо, за да може да помогнеш по-добре на пациентите. В този смисъл пак ще повторя. Нека да не говорим само за реформа в здравеопазването, а нека да се опитаме да кажем на обществото, че тя е необходима и да я започнем да я правим. Да правим съществените неща в реформата, както вие казахте. Нека да има няколко каси, нека да има доброволно допълващо здравно осигуряване, за да премахнем кешовите плащания, защото това е огромен порок. Добре, много ви благодаря. Професор Атанас Щерев, говорихме си за проблемите в българското здравеопазване. Професорът каза нещо много важно. Нека да говорим за реформа, но да я направим смислено, да убедим обществото в нея, защото политиците, които ще извършат, имат нужда от обществена подкрепа.